И така, да, Светло Витков е тук при мен от политическа партия Глас Народен, кандидат за президент, но и водач на листа в 23-ти мир. 23-ти. Имаш право на две. Имаш право на две участия. Когато си кандидат, значи така. Две листи можеш да участваш. Ти си в 23-ти и 25-ти. Добре. Ще започнем обаче с страшния инцидент, в който попаднахте и за който информирахте вчера в мрежата. Къде, кога, как? Това се случи в събота, срещу неделя, след полунощ малко, на околовръстния път под кръговото на, какво се казваше, на Фантастико Драгалевци. Така. Карахме с 80 км, защото пътя беше мокър. Беше студено, хладно, под 4 градуса. И там вече си опълвам седалка. Викам, да се отпусна, нямаше никакви коли. И се отпускам назад. Дори махнах колана. И в следващия момент жесток удар. Човек, който ни удари, се движиш поне 170 км. От удара отиях, се забихме в стената. Виждате в момента нашите зрители конкретното забихме място. Забихме се в стената, оттам мантинелата, въртене и... Тъмън си помислих, че всичко е свършено. Аз се ударих в тавана директно, излетях назад. Нямам какво е станало. И тъмън помислих, всичко е свършено. Още един удар, от страничен удар от същата. Аз помислих, че е друга кола. И пак, мантинели в стената. 7-8 секунди беше всичкото, защото 300 метра няма ми е влачил. Няма пострадали жертви. Няма пострадали по един късмет. И това нещо... този опит за убийство е безумие. Млад човек. Изгледах от колата. Млад човек на 26 години, кой така добре е сложен от тия мутричките, дето се правят на мутрички с хубав джип, както виждате ML, защото на пътя закона е който е с по-голяма кола, той управлява. С каква скорост установили се по някакъв начин? В момента не може да се установи, но ще направят всичките възможни законови мерки, ще предприемам, които този човек няма да го остава така. Смисъл сега, да му се размине, не. Написахте в Фейсбук, че нямате никакви забележки към КАТ и бърза помощ, нямам. Респект, след около час и половина протоколи, проби за алкохол, за страховки, път на помощ и така нататък. Младежът, шофьор на джипа си тръгна с бодра стъпка. Това е цитата, това, което написахте. Бодра стъпка от начало, когато излегах от колата, аз защото може би съм за няколко секунди съм така изпаднал без съзнание, защото така се упомних и излезах от колата и го гледам. Той вече е избягал към бордюра и плаче, такъв тресе се. Как сте, мене ми боли главата, викам, изчезва тук, че гад така. Нямам какво съм му казал дори. И какво да ти кажа? Просто не е окей този човек. Чисто законово, какви са... Стани си тръгна. След това, като видя, че нали, полицията дойде, взеха проби за алкохола. Не знам дали. Проби за алкохол. Алкохолът, да, обаче не знам дали му е взет тест за наркотици. Мисля, че не. Така че това предстои. И от тук, когато видя, че нали, машините се качиха на път на помощ, той вече спокоен, стане и си тръгна. Дори не дойде към нас да каже, прощавайте за това нещо. Това поведение... Какво не, може да се направи от тук насетне? Какво казва закона? Закона, между другото, е много... Не съм експерт по правото. Това е специфично ПТП-тата, но е много... Много облегчен. Значи, ако няма жертва, ако няма средна и тежка телесна повреда, на този господин ще му бъде отнета книжката за няколко месеца, или за година, за определен период от време. Но такъв човек не трябва да се качи повече на кола през целия си живот. Никога. Ни според мен никога, защото той вече направи опит за убийство. Това дали ще се поправи, дали не, това няма значение. Това е ментал. И най-бруталното тук, е така, че той става... Видиш, и когато вижда, че всичко се успокоява. Нали? Хората са живи, ние сме живи. Обаче можеш да не сме живи. Колата е на нищо. Просто е едно човек. Какво обаче е обяснението на този шофьор? Защо се е стигнало до този сблъсък с вас? Няма. Това го четох някъде, че спирачките били отказали. А, така той обясняваше спирачките ми. Какви спирачки бе, приятелю? Всъщност, такъв човек не може да ми бъде приятел с такива същества никога. Кара 170 на участък, където е 4 градуса. И отдолу, когато е 4 градуса, се появява една като мазна прослойка и пътя е ужасен. Мисъл, не можеш да караш въобще над 80, 70, 80, е почти сигурно, че само да чукне спирачките, колата става шейна, какъвто ще е си, каквато и ще е спирачна система, ABS, нищо не мога да помогне. Просто става шейна. И още повече, ако натиснеш рязко спирач, се забиеш с други. И той два пъти ни удари, което
нелогично това да изпуснеш, ако удариш една кола в следващия момент, поне завърти вола. Не, той си... Сега правя връзка между този инцидент, който наистина сам по себе си е ужасяващ по кадрите, които виждаме, не, и неразпознаваемите автомобили. Слава Богу, пак казвам, няма жертви, но правя връзка с това и с вашия предизборен клип, в който казвате на финала, народа трябва да се управлява в ред и с ред и закон. Абсолютно. С ред и закон, и закона наистина е за всичките, за всички нас. И когато е лош закона, просто трябва да го поправим. Както и в... Лош ли е този закон за движение по пътищата? Не е добър. Или контрола липсва в някакъв по-скоро, смисъл? По-скоро е разтегаем този закон. Юристите могат да го... Той е прекрояван изключително много. Прекрояван, обаче не е точно прекроен, защото само когато има жертви и средна и тежка телесна, не може човека да понесе по-тежки наказания. За да затворим тази тема, какви стъпки законови ще предприемете, за да някакви обещетения? По редовния, по възможния ред. Макар че, казвам ви, много е тежко да се постигне някаква справедливост в такъв случай, но ще подам жалбата още днес, ще подам жалбата към този човек. Частно ще бъде от частен характер. Към него иска, така че да се стяга, защото няма да го остава. Иск за щети, за... Сега в момента, вчера бях на лекар, който отидах на лекар да се прегледам, защото комоцията е очевидно, али след такъв удар, аз няколко пъти главата им беше, не знам къде, не знам, някакво чудо ме, може би от тренировките просто се сгънах, защото както бях на задна седалка, ако бях с колан, заминавам, в смисъл от къмшика, защото няма къде да си удариш главата, от къмшика ще я щупа врат. И така че главата ми е, имам комоцио, тя здрава глава. В какъв размер ще иска, който ще предявите? Това ще го кажат адвокатите. Въобще сега на този етап не мога да кажа нищо. Но продължавам към този човек, няма да го оставя така. И това ще бъде моя кауза към всички такива, които гледат филмите бързи и яростни, защото те са безразсъдни и безотговорни, тия, които са почитателите на най-бързите скорости. Просто това не е, това е безумие. И ще помоля едно нещо. Децата, в смисъл малките, младежите и девойките, които карат с такава скорост, с автомобили, които са над 150 коня, когато нямат опит, да знаят, че всяка една грешка и пътя не е това, което те виждат, а пътя е много по-опасен, отколкото е. Така че не карайте с превишена скорост. Не скарайте с... Ако карате с превишена, поне имайте каква е пътната обстановка, какво е вашето състояние, каква е ситуацията на пътя. Мисля, това трябва много опит, за да може човек да кара по-бързо, отколкото са му възможностите. Не се наценявайте. Затваряме тази тема и поглеждаме към битката за Дондуков 2, защото правите втори опит и влизате в тази надпревара. Втори успешен, имаше един неуспешен. Защо влизате? Част от шоуто, от протеста личен ваш или наистина с заявка за победа и за влизане в президентството? Вижте, шоуто беше 2011 година. Тогава може би беше шоу, защото така изглеждаше и така беше представено. Личният протест продължава. Несъгласието с тази система, несправедливата система към другите, а към своите само справедлива, не е окей за мен. И този модел на управление порочен ще продължава. Затова влизате? Искате да го промените? Затова се бие, естествено. Това ми е борбата. Кой е най-силният ви опонент от всички имена, които в момента стоят на политическия тепих? И кажа, въпросът е по-скоро... Кой зад кого стоят най-много пари и кой има в момента най-така висок рейтинг. Рейтинга на президента всъщност е много удобен, защото президента до момента, в който няма властта, както сега от 6 месеца сме президентска държава, той има по-ограничени правомощия. Може да бъде, той има трибуна реално. Има и законодателни инициативи, може да приеме, но това е ограничено. Парламента може да го пореже два пъти и заминава. Така че от тези лица, които казвате, Радев има най-големия конкурент, той е подкрепен от БСП. Не забравяйте, в политиката има такова правило, че когато се кандидатира за пост президент или кмет, или когато се кандидатира за персонална, за личност, когато се гласува, за такава личност трябва да стои голяма партия, за да спечели. Което всъщност е един... Очертавате, че Радев е вашият най-силен опонент сред останалите имена. Най-силен е, да ви кажа. Добре. Защото Герчиков, който изкарах ГЕРБ, е тотално неразпознаваем. Той дори не знае какво да говори на интервютата. Сега човекът, че нали,
професор, може би академик и така нататък. Прекрасно, ама той е в сферата си на образование. Ако не стигнете до балотаж, къде ще ви отиде вашата лична подкрепа? Не само като лидер на политическа партия Глас Народен, но ви питам в лично качество. Казвам ви директно, защото този кого въпрос... Кого ще подкрепите, да. Този въпрос не е за пред публика обикновено. Всички казват, няма да подкрепа никой, но в договорките... Договорките е отговора на този въпрос. При нас няма договорки. При мен никой не е имал договорки. Даже 2011 им казах, за кой си ядеш гласа. За никой един от тях. Защото статуквото, нашето статукво тук са партиите, първо БСП, най-старата партия, после ДПС и сега ГЕРБ от 10 години. Така че на нито една от тези три. А също и Демократична България. Това е партия, която управлява. А кого ще подкрепите? Кого подкрепяте всъщност? На втори тур, ако трябва да подкрепите никой някого? Тях. Тези хора... Няма да гласувате не. За президент, така не. Ли? Не. Добре, ще штурмувате за пореден път и парламента. Както казахме в началото, водачите на листи на Глас Народен. Защо сте в политиката на последните избори имахте доверието на 4741 души? Да ви кажа, сега ще ви отговоря така. Това, което мислите, драги зрители, че изборите решават само гласовете, гласуването, въобще не е така. Изборният кодекс е една много такава тънка и мека тема, която позволява на тези, които имат възможност, а те са парламентарно представените партии, да манипулират вота по начин много елементарен. Първо, решението, което ЦИК прие, не знам дали знаете, че решението ЦИК прие, хартиените отрязъци, които се поставят в урната след машинно гласуване, да не се броят. Реално, те не се броят. Има контролни такива машини, обаче, които правят този процес, но да, излиза един протокол от машината. Няма такова нещо. Който... Не, да ви кажа, излиза това, като сега си поръчаш, нали, уиски, фъстъчки, там нещо, друго, и накрая ти излиза сметката. Само, че в тази сметка, това зависи от софтуера. Една машина винаги може да направи грешка. И това го казват всички политолози, социолози, защото е така, да питайте IT специалистите. Говорили сме и с професор Константинов, знаем да. Неговата теза. Говорихме обаче и с Централната избирателна комисия. Ами, да ви кажа, след като няма насрещен контрол, след като няма преброяване на една секция, на урните на една секция на миналите избори и няма допуснати грешки, аз ще ви кажа, че имаше допусната грешка в Варна. И се преброиха на застъпник му нямаше, не наш, на застъпник му нямаше гласовете в урната. Но нямаше гласовете в секцията. Имало преброяване, не съм присъствал. Имало е преброяване. От 200 и колко гласа, 8 има разлика. Има контролни машини, обаче, на които се преброяват и се прави паралелното преброяване, за да се застъпят, да се види дали има такива допуснати пропуски. И господин да Томов от ЦИК каза, че на 80% били преброени от предишните избори и няма Томов, към момента разминаване. Това няма логика казвам. Да ви кажа. Абсолютно няма логика. Го коментирали. Не, но... Да ви кажа, защо няма логика? Нещо, което се прави зад колисието, зад колисите, в смисъл, там има хора, има застъпници, наблюдатели, представители, има и СИКове. Има и членове на секционна избирателна комисия, които са от парламентарните партии, което означава, тези партии имат субсидии, постове и така нататък. Държавата им дава, им плаща и на тях, те да си пазят гласовете. Разбирам, че имате съмнения по отношение на машинния вод, но не така или иначе ще гласуваме с машини. То е сигурно вече. Прието е от парламента, от депутатите, така че машини. И да ви кажа, изборите са по-скоро, не казвам, че са много манипулируеми, но в изборите винаги има от последните избори някакъв нов месия се появява. Преди беше Слави Трифонов, затова го базиках още когато се показа. А сега показа къде главата. Виждате новия месия и как новите месии, както виждаме медийните нови месии, са Кирил Петков и Асен Василев. Ами, как ги посрещаме? Като Слави Трифонов, по същия начин. Това са хора, които идват от някъде, никой не им знае историята, никой не знае какво са направили. Всъщност не са направили нищо тук за нас. Ще видим какви ще бъдат резултатите на 14 ноември. Нямат програма, нямат нищо. Господин Витков, много набързо искам да минем през останалите няколко въпроса. С не случайно ви питам защо сте в политиката на фона на последните резултати. Цитирах ви. Не, няма да се откажа въобще. Да, как отговаряте обаче на нападките, че сте в политиката и все още се включвате в предизборни надпревари заради субсидията? Ако не се лъжа, само да добавя, вие сте съдили дори и медийни издания за това, че
са твърдяли и не, са реклеметили, е че сте си купили апартамент с субсидия. Не, е верно. Не апартамент, Мерцедес. Добре, извинявайте. Е, отвън, е от 2007 година. Да. От 2007 година. Мисълта ми е, че отговаряте на господин Уикенд, това беше вестник Уикенд. Няма значение, да не намесваме колеги, просто го казвам. Той е осъден, това вестник осъди. Осъди го, блокирах му сметките, имах среща даже с... Това не ни интересува. Да, кажете ни за това как отговаряте на такива нападки. И да ви кажа, ако се боря за субсидии, ако съм се борил на всяка цена да съм в политиката, отдавна съм се продал. Отдавна съм се влял в някоя по-голяма партия, защото имам гласовете за себе си, които са. И всеки един човек, който иска да се осребри, гледа да си дигне цената и да се продаде. Както виждате, от 5 избора, ние нямаме субсидия от 2017 година. 5 избора, може би, не съм ги брил, това са лични средства. Така че никой не ни дава пари на нас да участваме. А как издържате партията? Как ще се справите сега в кампанията? Партията в момента как се издържа от лични средства? Имате ли офиси? Не. Нямате офиси? Няма офиси. А сега кампанията, колко пари ще се... Не знам, ще видим какво ще изисква кампанията, защото последните дарения дни... имате ли? Е, имаме. От предимно от мен. Тези дарения? От мен? От лични. На лични абсолютно средства разполагате. Така че тази мантра, дето се обяснява, това е много, много така удобна мантра за тези, които крадеца, вика дръжте крадеца. Нормално. На финала, трите блиц въпроса, които задаваме на абсолютно всички кандидат-депутати. Е... В случай вие сте и кандидат-депутат и кандидат-президент. На кой действащ политик у нас симпатизирате? Може от света? В момента ли? Да. Йоло Денев, най-последователен. Кога плакахте за последно? Моля? Кога плакахте за последно? На сън може би съм плакал. Наскоро не мога да се тази плача, но когато гледам турски сериали, много мисъл... Усещам иронията. Което... Да, в кой момент си казахте да с политиката? Преди колко време и защо? 2010 година. Да, 2011 излъгах. За шоуто тогава или? Не за шоуто. Никой не е за шоуто. Вица следния. Да ви го кажа. Нека да ви го кажа вица. Надявам се, че не е цензурен. Не, не. Смисъл цензурен. Цензурен. Не, влиза, не цензурен влиза, имам предвид. Влиза учителката плаче, бързо го разказвам. При директор вика, ти от 5 г. много са, направо не мога тя по география. Той, какво става? Ми преподавам за глобуса и те не ме слушат, викат кръща, той е спокойно. И влиза директора. Здравейте, пичове и всички. Здрасти, пич. Той е знаете ли какво е това? И показва презерватив. Той е не. Той е това е презерватив. А знаете ли как се слага презерватив на глобус? Той като не! Той като е така се слага, а какво е глобус? Ще обясни тази учителка. Демек покрай усмивката върви и сериозното. Иначе да се облечем с костюми, да се правим много тежки, че сме си повярвали. Не, окей, това е лъжа. Благодаря ви за това участие. Светлю Витков от политическата формация Глас народен. Народен. Кандидат за президент и кандидат за народен представител. Успех! Благодаря ви. Успех. Твоя ден продължава.